Здравейте хора, аз съм Бобката ПТЦ и добре дошли отново в канала ми. В днешното видео аз ще ви покажа как да си направите асансьор в Майнкрафт лесно, бързо и ето го целият асансьор. И това е. Нека първо ви покажа как действа и как може. С тази стрелка нагоре, което всъщност е стрела, показва на коя посока се движи асансьора, а това там показва, че не трябва да влизаме в тази врата. Сега отваряме вратата и влизаме и се качваме на горния етаж. После тук е за надолу стрелката. И затваряме вратата и се спускаме бързо. И по този начин това е асансьора, който трябва да направим. И нека започваме. Сега ще ви покажа какво ми ви трябва. Трябва ви блок по избор, вода. Ето това нещо, което е на български преведено пясък на душите. Така изглежда. Трябва ви врата някаква, по ваш избор. Трябва ви нормален пистън. Трябва ви стрела. Трябва ви рамка. И ви трябва паяжина. И правилата са просто започваме така. Като тук първо не така. Издълбаваме една дупка и тук и тук. И в едното поставяме този пясък, а в другото поставяме кофа с вода. После между тях поставяме блокчето по ваш избор. Отзад също. И от тук всичките тези неща овладяваме колко искаме да ни е голяма асансьора. Аз ще го преценя на око, примерно малко повече от това. Още едно блокче. Да, отзад същото. И от двете страни. Така. После, за сега е това. После слагаме един-две блокчета и на третото слагаме един блок, който и от двете страни го продължаваме. После влизаме вътре, слагаме една врата. Пак влизаме тук, слагаме една врата. После нагоре продължаваме догоре, така. Слагаме ето така тук. Продължаваме тук още 3 блока. И най-отгоре... Защо падам? Най-отгоре слагаме тези двата. Като запълваме ето така тук. И ето тук. Така. За да може да не ни изпуска асансьора вода. После тук този ни е почти готов. Този тук вече започва да се стъмнява сега. Ще направим така. Тук слагаме кофа с вода. Така почти догоре. Ето до тук. Така че да се получат балончета догоре. После, за да не ни прелее водата, влизаме вътре и слагаме една врата. И като слагаме ето тук така, и така вече не излизат. Тук правим същото, обаче без водата. Само врата, защото отдолу ще има водата. И горе-долу това ни е асансьора. Само трябва да го доукрасим. Ето така, по този начин. Просто давате на там, за да има някакъв основа на втория етаж. После пак слизате долу. И тук слагате две такива. Щом това ви е асансьора за нагоре. Обръщате стрелата нагоре. А щом това ви е във вратата, която е задолу, слагате паяжина, с едно не се влиза. И после влизате нагоре.
И тук правите същото, обаче наобратно, като тук ще ви бъде за надолу, т.е. стрелата надолу. Това е жената. Ще ви бъде от другата страна. И това ви е вашият асансьор с врати, с указания и с всичко. Това беше видеото за днес. Ако ви е харесало, оставете един лайк и се абонирайте за канала. От мен за днес. Чао!